бели беневреци, бели беневреци, шарени чорапци, медено коленца, бели беневреци, бели беневреци, шарени чорапци. Ти да ги носиш, мама да те гледа, мама да те гледа и да ти се радва. Паче те ошелим, само малко баба. Честит празник, Бояново! Честит празник, скъпи хора! Дами и господа, гости на село Бояново, добре дошли в родното ни село. Всяка вечер, когато луната изгрее сред безбройни цветящи звезди, аз те виждам, мое мъничко село, и си спомням за щурите детски игри. Виждам моята хубава къща и градинката пълна с цветя. Ето двора, полянката пъстра и неокосената росна трева. Уважаеми дами и господа, гости на празника са господин Атанас Мерджанов, народен представител от Коалиция за България от Ямболски регион. Не чувам аплодисментите ви. Господин Петър Киров, кмет на община Елхово. Господин Христо Костов, общински съветник и председател на БСП град Елхово. Господин Христо Петев, общински съветник. Коста Илчев, общински съветник. Госпожа Мария Владева, общински съветник. Госпожа Венета Димитрова, секретар на община Елхово. Киро Хаджиев, кмет на село Малък Манастир. Георги Хаджиев, кмет на село Пчела. И Паскал Караников, кмет на село Чернозем. А сега имам честта да предоставя думата на кмета на село Бояново, господин Кръсто Драганов, за приветствие и благодарност към спонсорите на празника. Уважаеми зрители на село Бояново, уважаеми гости, уважаеми дами и господа! За мен е чест и удоволствие да ви поздравя с празника на село Бояново. Днешното село Бояново е основано от събирането на две села – Мурсатлий и Демирджилий. Мурсатлий се намирало на малкия хълм над самата чешма над язовира, а Демирджилий на 200 метра по посока село Кирилово. За основаване на село Мурсатлий и Демирджилий не се знае точната дата, но се предполага, че това е било преди повече от 1000 години, тъй като брата на Симеон на път за Цариград е минал през тях. Причините за обединяване на двете села са няколко. На първо място се счита, че хората са защитавали по-лесно от честите набези на Кърджали. Втората причина е, на новото място е имало изобилие от вода. И третата причина, че по този начин хората избягвали от чумата, налетяла двете села. Мурсатлий има дълга история. По времето на турското робство, около 1550 година, в днешната местност Айдере, която се намира на 2 км източно от село по посока Жебено, турците са имали конезавод. Там са отглеждали и развъждали прочутите за него време масърски атове и египетски жребци. Името на селото води началото си от името на конозавода Масата Гли. С течение на времето то се е преминало в Мурсатлий. През 1934 година излиза закон, който задължава всички селища, които носят турски имена, да бъдат преименувани в български.
Тогавашният учителски колектив решава да поиска от комисията селото да приеме името на инженера, построил ЖП гарата Бояново, и така от 1934 година селото се нарича Бояново. За първи път Бояново се открива училище през ноември 1863 година. Това било една малка стаичка в днешния двор на църквата. Занятията са се водили там до 1935 година, когато било построено сегашното училище. В него се обучават деца начално и основно образование на 2 смени. Читалището в село Бояново се основава на 17 октомври 1926 година от Атанас Кожухаров, Вълко Добрев, Ангел Шиваров, Костадин Инджов и други. През 1957 година Бояново се открива селско-стопански техникум в сградата на бившето земеделско училище, чийто наследник е професионалната гимназия по механизация на селско-стопанство. Всяка година от историята е носела нещо ново и различно. Преодолявани са много трудности и изпитания, реализирани са много надежди. Едно е сигурно, през вековето Бояново и хората му са устоявали превратностите на времето и въпреки тях са запазили своите традиции. Днес ние, наследниците на първите хора, живели по тези земи, се гордеем с богатото си историческо наследство, с съхранените традиции и обичаи. Трябва да отбележим, че днешният облик на селото не е закономерен резултат от труда и реалните постижения на поколения наши съселени. Днес ние, както и нашите предци, сме изправени пред различни предизвикателства и изиска се от нас целенасочена работа в името на доброто. Основната задача е да работим за привличане на инвестиции и за премахване на безработицата в селото ни. Да усвояваме средства чрез проекти по оперативни програми за подобряване инфраструктурата на селото ни, подобряване условията, при които учат нашите деца, задържане и привличане на млади хора. Предстои ни много работа, но аз вярвам, че с общи усилия ще намерим най-добри път към бъдещето. Уважаеми дами и господа, нека в празничния ден си пожелаем Бояново да стане по-добро място за живот и работа, а бояновци по-уверени в себе си и в бъдещето на своите деца. На всички вас желая здраве, лично щастие, благополучие и успехи. Честит празник! Разрешете ми да зачитая имената на спонсорите, без чието дарения беше невъзможно да проведем събора на селото ни. Община Елхово, фирма Тремонт АД София, ПК Труд село Бояново, фирма Диагал Жана и Георги Петкови, Тодор Михов Керанков, Николинка и Данчо Йорданови, Мандра Рачиеви, Михаил Христов Кирилово, Михаил Стефанов Габрово, Георги Тодоров Янков, фирма Хера Агро град Пловдив, Стоян Стоянов, фирма Ники Ямбол, Стоян Христов Донев, земеделски производител Бояново, Цвета Димитрова Атанасова, земеделски производител Бояново, Динка Желязкова Добрева, хляб и хлебни произведения Елхово, Иван Димитров. Още веднъж дълбок поклон и благодаря на спонсорите.